Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов, това е Market Flash. Ще разгледаме интересните събития за седмицата, която започва на 2 септември. В понеделник, почивен ден в щатите и Канада. Във вторник имаме решение за лихвените нива в Австралия. Очаква се да бъдат запазени такива, но в момента, когато Федералния резерв започна намаление, очаквам, че може да има изненади, дори да не са посочени. На следващия ден имаме подобни решения за Банката на Канада, така че и тук за сега не се очакват изненади, но трябва да има едно ново, човек да е подготвен. Това значи да внимава с риска и с открити позиции. В четвъртък запасите от суров петрол ще са интересни. Все още нямаме прогнозни данни, но ще са интересни. И в петък знаем NFP, където ще покаже състоянието на пазара на труда в Съединените американски щати, както и безработица в Канада. Това са поважни новини. Сега да преминем към графиката. Евро-долар. Казахме, че се движи в този нисходящ канал. На седмична графика достигна най-ниската точка, така че на важно ниво. Затваряне, оставане под нея ще значи, че това нисходящо движение се ускорява. Докато ако тук виждаме формиране на бичи барове, това значи, че ще бъде тестван по-вероятно ето тази средна линия на Болинджер. Ще направи по-вероятно теста, така че на важно ниво трябва да следиме дали изпада, ще се задълбочи или просто ще остане такъв постепен. Долар и ена. Тук цената на седмична графика виждаме, че е достигна до важното ниво 104.77. Не успя да го пробие, тръгна възходящо и в момента имаме оформиш се страничен рейндж. Долар паунд. Тук пак имаме важно ниво, което предишните седмици не беше пробито. Цената се движи в нисходящ канал. По всяка вероятност ще имаме Brexit без сделка, поне за сега такива се изгледат, така че това евентуално може да доведе до подновяване на нисходящото движение. Виждаме, че цената влиза пак в рамките на канала. Австралийски щатски долар намира се в странично движение, нямаме по-ниски дъна, нямаме и по-високи върхове, така че това обикновено тренд, продължаваща фигура, може да имаме малко по-ниско дъно. Ако цената затвори на средната линия на Bollinger, това ще покаже, че започва покачване и тогава таргета ще бъде тази нисходяща тренд линия. Новозеландски щатски долар на седмична графика виждаме, че се движи в широк канал. В момента сме много близо до най-низките стойности, които бяха от 2009 на сам 2015 година най-низките дъна. Така че вероятно на тях ще цената да намери подкрепа. Ако ги преодолее, следващото ниво, което ще е тази нисходяща линия на канала. Ако погледнем по-малки графики, виждаме, че тренда почва да се изтощава. Тук имаме много сериозна дивергенция, така че не трябва да ни очудва, ако дори още преди достигане на това ниво видиме корекция. Така че за сега тренда е нисходящ, но с един така голям знак за внимание. Долар франк, странично движение продължава. Минаваме към индексите. При DAX 30 има затваряне над нивото на съпротива в петък, излизане от ренджа. Тук внимание, защото този пробив може да е фалшив. Защо? Защото не е подкрепен от американските индекси. Никой от тях не е затворил над подобно ниво, което има при тях. Така че трябва да видим следващите дни дали цената ще остане над това ниво или ще се върне под него. Връщане под него значи, че ренджа се подновява. Страничните движения при американските индекси остават. Виждаме цената се движи в широки странични движения. Затваряне над това ниво и оставане над него ще покаже, че се подновява покачването. Ситуацията е идентична и при Nasdaq 100 и при Dow Jones Industrial Average. Петро VTI остава в странично движение, като странично движение става по-тясно. Имахме широк страничен рейндж, който се оформише. Сега имаме по-тясно странично движение, което взима нови граници, стеснение на рейнджа.
Горната граница 57, виждаме 3 пъти тествана, долната граница може би ще се оформи около 53, ще видим през следващите седмици. Златото остава в покачване, в момента на важно ниво на подкрепа, средната линия на Болинджер. Задържане над нея ще покаже, че този тренд продължава. Ако видим затваряне под това важно ниво, тогава може да очакваме спад около нивата, които са около 1500, малко под 1500. И съответно корекция. Затова на важно ниво тренда е възходящ и да видим ли цената ще продължи възходящо. Това беше седмичния анализ. Надявам се да ви харесва и да ви е полезен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.